идвам пред сервиза и заварвам една F30 единица, са отделили яко части от нея, ама всъщност се оказва, че май са отделили купета от частите. Е, какво се случва тук, гледай? Сравнително ново, ново, 2013 година, на 6 години е вече. Горе-долу, ето, какво се случва. Ако си мислите, че нещо се е случило, абсурд, нищо не се е случило. Просто в момента хората обслужват двигателя. Ето го двигателя. И се сменят вериги. Ето ги веришките, да видим. Бате, бате, те като моето синджиче, бе, гле. Сваляме скоростна кутия, дюзи, тука, обтегачи, ауспух, предния целия мост с електрическата река, плюс амортишьорите и най-интересното обаче, че... Опа, нагоре се вижда! Ку-ку! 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 Обслужването струва около 3000 лева. 1000 лева части и 2000 лева труд. Колко труд да му вземеш? И после като ми кажат, е да, да, ама тройка дизел ли да си взема или двойка дизел? Ами квато и да си вземеш, ето. Нали ги виждаш какво се случва? Чай да видим къде е Жорко. Жорек, какво става? А защо се разпилели така BMW-то? Време за обслужване. И така ли се обслужва? Да. Отделяме всъщност купето от другите части, а не частите от обслужване. В интерес ли, става супер лесно и супер измислено. Това ще става структурен, разгледаш магарето и... Ама те вече всички нови коли така стават. Значи от тука нататък. Опа! Трай на омазоце. Но супер лесно, сам го направи. За един ден. Значи вече не сменяш ангренаж, ангренажен ремък, а вече сменяш половината кола. Така, така, много изполи, така. Добре, де, и? А твоето BMW не е така? Ама то горе-долу ти поне си тренирал, бе, ти даваш два пъти газ и винаги сваляш всичко. Тук даже викаш, що ме измислил, турбинката как стея тук. Всичко е запушено. Да запушено, да не влизат мишоци, да не папкат моторчето. Не знаем, но нощно време без нея. Добре, да е това, как ще го събереш цялото после? Един ден ми трябва да пали. Един ден и пали? А колко ще изкара? Много. 500 хиляди. Е, те тия веришки като тази синджирчето ми на врата, бе. Я гледай. Интересни си там, ай се сменява, но клиента все пак не мога да разчита на приказките на миналия купувач. Тоест не може да разчитаме на приказките на който го е карал при това. Но ние като го разкупихме, виждаме следи, че е правено, но не може да не го направим. Тоест, като си я купиме втора употреба, защото новата вече си е стара на 6 години, си обслужваме. Значи, като си купиме, колко струва тази кола? 3-40 хиляди лева, значи 3 хиляди лева. Балха не уха пава, балха. На фона на 40. Балшици, балшици. Не си се направим, измисли се. Не е толкова тело. 5 букси, първо си цялата ситуация. А другите, а Мерцедес, Ауди, защото Аудитата, гледам, че и те ги пръскаш по стъпи. И те и сега се отговори, те също, да. Демек си го направи фабрично да си. Добре, старите тия BMW-тата караха по никога не смееш. Е, тук трябва да изкараме ние парички. Добре, да си мисли да ги карат, сега мисля да изкараме пари. А така! Голяма разлика. Обаче една секунда на внимание, после цел живот морга. Да. Това е положението. В заключение, като си купим автомобилче, кое трябва да си го обслужиме, защото не мога да разчитаме на Пешо, Гошо и Иван, какво са ни казали, се случва е това нещо. Audi, BMW, Mercedes, всичките вече нови, е нормално да отделиме купето от всичко останало. Добре, че е Жорката и ако някой разбира, става за половин един ден. Е така! Майко... И после да имам доверие, че всека гайка ми е на местото, не знам. А това в BMW колко ли ще ми взема? Крайна сметка, едно нормално обслужване. Ох, ужас. Направо не е като едно време. Къде отиде мелодия на годината, къде беха старите коли, не знам. Чао. Харесвайте ни, лайквайте ни, шервайте ни. Бричка.com и Жорката, защото без Жорката направо е страшно.